и уикенд стартират с рубриката Здравословна закуска. Днес при мен е един фитнес инструктор, който е автор на две книги за здравословното хранене. Той е млад помага на себе си и на хората, които се обръщат към него. При мен е Геннадий Генадиев, Здравей! Здравей, не, За мен е удоволствие да бъда твой гост. И за мен също. Приготвили сме доста неща и ми изглежда интересно това, което ще, ще случим. Но преди да се отправим към пътешествието готвене, исках да те попитам а какво те провокира да започнеш да се занимаваш с фитнес, с спорт и с това да помагаш на хората? Ами аз, като всеки тинейджер, искаш да направя малко мускули. В началото започнах с упражнения вкъщи, постепенно почнах да ходя на фитнес и в един момент установих, че това е моето така, призвание и това е нещо, с което искам да се занимавам. Започнах още от ученическите си години. Страхотно е да се вземаме с готвенето. Да, днес ще ви приготвя една здравословна пица, много нискокалорична, богата на белтачини, на фибри, само в рамките на 363 калории и с цели 28 грама белтачини. изключително бърза и лесна, пак казвам за приготвяне. А, ще приготвим две. Една за теб, една за мен. А, като в случая ни трябва две пълнозреси тортили, 100 грама по шунка, 100 грама полумаслен кашкавал, който освен, че е по-беден на мазини и съответно по-низко калоричен, е и доста богат на мълтачини, което допълнително така ще подобри храните местоянности на нашата пица. А, имаме две чушки, доматено пюре и чубрица за поръсване. Страхотно. Да Звучи много вкусно. Да започваме. Добре, взимаме тортилите и ги намазваме с доматено пюре. Имаме, пак казвам, 100 грама, така че ги разпределяме поравно за едната и за другата тортила, след което отгоре слагаме шунката. Докато приготвяме, а, нека си поговорим за, за готвенето в твоя живот, тъй като спорта от една страна дава дисциплина, развива тялото и духа, uh -huh. а как започвам да се занимаваш с готвене? Автор си на две книги а, и ми е много интересно. А, точно така, автор съм на две книги за здравословно хранене. Едната се казва Здравословни десерти, това е първата ми книга, а втората здравословни закуски. Всъщност това, което ще приготвим, пицата е рецепта от втората ми книга. А, всички са с пресметнати хранителни стойности, протеинови, пълнозрености, сурови и веган. А, за мен спорта и здравословното хранене са начин на живот и аз като човек, който дълго време е трябвало да спазва така много строги диети, а, общо взето винаги така и не съм търсил вратичка как мога да хапна нещо различно от повесени ядки, пилешко филе. Нещо вкусно, и, нещо вкусно и, и разнообразно. Точно така. и в общи линии това е едно от посланията на моите две книги, че за да бъдем във форма не е необходимо да консумираме само еднообразна и безвкусна храна или пък да прекараме твърде много време в нейното приготвяне. напротив, бихме могли да хапваме пица, а, банички, ако щеш, е, пържени филийки, просто изхождайки от принципа на това, че заместваме основните проблематични съставки, по-калоричните с по-здравословни и нискокалорични альтернативи и бихме могли, пак казвам, да консумираме любимите си храни а без това по никакъв начин да се отрази на нашата визия. А ти се сблъскваш с наистина много истории и случаи, както в фитнес залата, така предполагам, и а, с хората, които искат от теб хранителен режим. Uh -huh. Какъв е главният проблем хората да, да се притесняват каква храна да консумират, да бъдат объркани, да прибягват към диети, които не са никак полезни? Тоест, къде се случва проблема в цялата ситуация? А, ами да, затластяването на доровно тегло е голям бич, така на нашето общество. Общо взето, все по-заседания начин на живота, предпоставка за това да бъдем с по-високи килограми. И това е един от най-честите каузи, с които се сблъсквам. Общо взето, така сигурно ти знаеш, в интернет има доста информация, която би могла да бъде доста объркваща. Така, в общи линии хората търсят бързи резултати, искат да свалят 7-8-10 кг в рамките на няколко месеца. И после има йо ефект. И после има ефект, като така, моя принцип на работа е по-скоро, че принципно би трябвало да бъдат създадени здравословни навици, които да спазваме по-дълго дълго време и най-добрият Режим е този, който дълго време би могъл да се спазва. Направяме всич, всички необходими хранителни вещества, не води до никакви дефицити а, и пак казвам, преди всичко е важно да бъдем здрави, а не дали сме 5 или 6 кг повече или по-малко. Между другото, тук напредваме доста бързо, намазахме да, виждам, тортилите. Положихме шунката, да, нарязваме чушките, те са малко по-големи, но все пак а, слагаме. Зеленчука никога не е, повече. Никога не е повече, абсолютно. Нарязваме ги тях, добавяме върху шунката, кашкавала и сме готови с приготвянето на пицата. Остава да изпечем. Значи оправданието няма време за закуска, въобще е не въжи в случая. Абсолютно, да. Закуската е едно от най-фундаменталните, най-основните, най-важни храни в нашото меню. И също време не от най-често пропусканите, като един от най -така честите доводи и аргументи за пропускане на закуската е, че хората нямат време да се приготвят. И точно, пак казвам тук, един от плюсовете, а, така и на тази пица, и на така, другите мои рецепти е, че те не са а, никак трудни за приготвяне и не е необходимо да прекараме твърде много време в кухнята в тяхното приготвяне, така че нямате право да пропускате закуската. А, страхотно звучи. А има хора казват, а, когато закусвам после целият ден да съм гладен. На какво се дължи това нещо и дали е един мит? Ами, по-скоро е мит според мен. При всички положения, набавяйки си, пак казвам, а, достатъчно калории а, или енергия а, за деня, е важно да започнем деня по този начин. И другото, което е а, храната, богата на фибри, както ние в случая използваме по-мазрещи стротили. това е нещо, което не води първо до пикове е на нивата на инсулин, на кръвната захар, дълго време държи сити и дълго време оставя енергия. Така че, пак казвам, закусвайте! Продължаваме с Продължаваме зеленчука. Продължаваме с чушките, да. Нареждаме ги отгоре върху шунката набързо. Това е, това е чубрица в случая. Чубрица. Да, с Това ще използваме в случая, за да ги поръсим. След чушките, идва ред на кашкавала и след това поръсваме с нея и изпичаме нашите пълнозренсти и протеинови пици, пак казвам, за 10-12 минутки на 250 градуса в предварително загрята фурна. Справихме се доста бързо. Аз а, да, може да, да сложа от подправката. Добре, добре. Само преди това да сложа кашкавала. А той може да бъде и настърган. В случай аз ще го нарежа на тъничко и го добавям върху чушките. И сме почти готови. А... Много важно нещо според мен е този така наречен cheat day, който всички доста чакат. Дали uh -huh. в месеца или в седмицата. Uh -huh. да. Според теб трябва ли да, да се случва? Какво ни носи на организма? И дали трябва да си го позволяваме? Ами, според мен това е нещо, което не е правилно. Най-малко ако приемам, че сме на калориен дефицит и от понеделник до събота сме били на дефицит, да кажем, от 400 калории днес, това прави а, минус 2400 калории за тези 6 дни. В неделя, ако изядем, да кажем, 2000 калории в понеделник, то, абсолютно това означава, че, че целият ни труд отива по дяволите. А, другото, което е, че, пак казвам, диетата ни първо трябва да бъде балансирана, трябва да се набавяме всички необходими хранителни вещества а, и, храники се разнообразно, а, пак казвам, а, приемайки по-разнообразна храна, както тази пица, да кажем, не, е така, не изпитваме чак такава голяма нужда от такъв чий идей. Аз като човек, обичаш пица, например, дълго време аз съм е свързал с нарушаване хранителния режим. И въпреки че това е едно от нещата, които така най-много ме изкушават, общо взето преди си я позволявах, може би 2-3 пъти годишно приготвяйки си такава, обаче пак казвам с здравословни съставки, бих могли да се позволим доста по-често, без това по никакъв начин да компрометира нашия хранителен режим. Сега си ти. Време е да добавя аромата. Да, може и по-смел, аз обичам така. Добре. Малко повече подправки, да. Благодаря. Вече въпрос на вас. Да, Може абсолютно. да сложим и пресни подправки. Да, точно така. Така че Ето, да ти е имаме свобода. Точно така. И а, след което слагаме пицата, пак казвам, да се изпече за 10-12 минутки на 250 градуса в предварително загрята фурна. И нашата здравословна закуска е готова. Сега, докато чакаме пицата да се изпече, нека чуем и необходимите продукти. Приготвяме пълнозърнеста протеинова пица. Необходимите продукти са Една пълнозърнеста тортила с диаметър 20 см 50 грама доматено пюре 50 грама пуешка шунка 50 грама полумаслен кашкавал Една чушка след като чухме продуктите, да видим какво сме направили. Точно така, нашите две пици вече са готови, изпечени. Ухаят невероятно. Да, абсолютно. Бързи, лесни, пак казвам за приготвяне. А, само 363 калории а, и цели 28 грама белтачини имам в една. Изглеждат прекрасно. Благодаря. Вкуса. Истинска пица. Да, вкуса. Сега ще се убедиш. Не отсъпва по никакъв начин а, на визията. Имам една за теб и една Благодаря. за мен. Благодаря. Ще се радвам да я опиташ. Закуската е прекрасна, важна и много бърза. Абсолютно и нямаме оправдание да я пропускаме. Нарязвам нашите две пици и сме готови да похапнем бързо, лесно, вкусно и здравословно, без това да ни тежи по никакъв начин на съвестта след това. Много ти благодаря. Много добри съвети дадохме и една страхотна рецепта. И за мен беше удоволствие. Благодаря ти отново. А ви останете с Healthy Weekend и рубриката Красиви отвън и отвътре.